Уважаеми зрители, по празниците, естествено, най-много подаръци получават децата. Ето, например, аз исках да потърся някоя книжка, защото като родител ми е писано да купувам DVD, електронни игри, кукли и така нататък. Исках книжка, която хем да е интересна, хем да е полезна. Вижте на какво попаднах. Така, това книжле се казва "Мамо, мамо, я кажи кой прави децата". Викам си. Не. Въобще не подозирате какво ще видите след малко. Викам си, супер. Тъкмо няма да се чудя как да обясня да дъщеря ми откъде идват бебетата. Книжката е много приятна, върви леко. Вижте какви хубави картинки има. Да обясним, това е книжка за малки деца, които са между примерно 2 и 6-7 години. Ето виждате тук за една мишка. Да им я четат бабите им и така, нали? Да, точно така. Ето тук мишка на комина си стои. По-нататък има някаква друга голяма мишка. Ще видите малко и котка е това и други големи неща. Има за птичките и пчеличките, всичко си върви нормално. Обаче стигаме до хората. Сега ще ви прочета няколко откъса. Моля, снимка. Мъжкият човек има опашка отпред, която наричат пишка или член. Слушам те много внимателно. Това е детска книжка за деца под 7 години. Тук малкото ми ще каза, обаче и моите брати имат пишки. Но истинското име е пенис. Божишко, какво смешно име. И сега отиваме на следващата снимка. Тук с окей нещата. Значи, вижте го как се е прицелил. Така. Хръсталака е прицелен, уважаеми дами и господа. Така, пише, че порасналият човек може да прави с пениса си деца на жената, тогава той става баща. Как става тая работа? И сега четем какво пише тук. Когато вие махнахте вече снимката, но според мен не трябваше да я махнете, но нищо. Когато жената има желание, ето вижте, човека се е прицелил, пак повтарям. Когато жената има желание, тя казва на мъжа си: "Ах, миличък, много те обичам, целуни ме." Имаш ли желание? Тогава мъжът целува жената, понеже той... Може да махнете вече. Може вече да махнете снимката, да. Тогава мъжът целува жената, понеже той почти винаги има желание. И те лягат в леглото или на поляната, или където си искат. Така. Продължаваме с детската книжка и обръщаме на следващата страница. Понякога бащата ляга върху майката. Дъщеря ми няма да ме пусне да се прибера вкъщи след това предаване. А друг път майката ляга върху бащата. И сега става много интересно. Слушайте сега, И както и тук е показано. Той на мене ми е чел тази книжка. Махнете снимката вече. А някои го правят като нас мишките. Отпред е майката, а отзад бащата. Тогава бащата вкарва своя член в онази дупчица на майката, от която после ще излезе бебето. Тази дупчица се нарича вагина. И впръсква своето семе в майката. Това, между другото, е истинска детска книжка. Ако някой не вярваш, и пазиме доказателства. Само искам да ви кажа, че от тук нататък от порно снимки, снимките се превръщат в хорър снимки. Обръщаме на следващата страница. Покажете следващата снимка. Първо, тук вече прекрасно нарисувано как бащата е проникнал в майката, някакви неща излизат от неговия член и отиват някъде другаде, но после нашия поглед се насочва надолу и виждаме как детето, уважаеми дами и господа, се ражда на караминьол. Весело маха и каза: "Здравей, мамо, аз съм твоето дете." Уважаеми зрители, ужас, Коледа. Става чудеса. Идва нова година даже. Даже нова година. В заключение можем само да кажем: не си купувайте детски книжки само по корицата. Защото има мишки, но има и членове. пенишки. Да плюе. Потекаха те лигите, май. Много хубави тия картинки. Даваш ли ми на мен? Аз съм голям. Ще ти я дам. Въпреки че ми е малко хард. Ще ти дам моята книжка. Така, давай нататък да вървим. Уважаеми